Жена загина в пожар в центъра на София. При инцидента пострадаха още двама души. И ясни ли са причините за възникването на огъня? Обмислят се локални мерки срещу разпространението на COVID-19 в страната. Причината е голямата разлика в заболеваемостта в отделните области. Там, където има много лечебни заведения, да кажем както е в София, не е задължително това да важи за всички тях. За първи път в историята Ниагарският водопад беше осветен в цветовете на българското знаме по повод националния празник на България. Добър ден, това са обедните новини по света и у нас. Ръст на заболеваемостта от COVID-19. Тенденцията от последните седмици се запазва, беше отчетено на редовния брифинг на Националния оперативен щаб. Заради разликите в броя на заразените по области ще се прилагат локални мерки. В Бургас вече е забранена плановата дейност в болниците. В столицата, според здравния министър, на този етап ограничаване на плановите хоспитализации не е необходимо. Темата следи Майя Димитрова. Здравейте! Регионален подход в овладяването на епидемията заради различната заетост на болничните легла. Това е реакцията на щаба към нарастването на случаите в страната. В момента са заети почти 60% от интензивните легла на национална база. Причината е британският вариант на вируса, при който заразата се предава много лесно. Колко е разпространен той у нас? В момента чакаме анализ на 600 проби, които са изпратени в Германия. Какви мерки ще предприеме всяка област, зависи от решенията на областните щабове. По-късно днес се очаква да бъде представен електронния регистър, в който ще може да се запазва час за поставяне на ваксина. През март се очаква да получим поне 300 000 дози от тримата одобрение на този етап производители в Европа. Но повече в репортажа на Цанка Николова. 14-дневната заболеваемост се покачва, а докъде ще стигне зависи от поведението на всички нас, отбеляза главният държавен здравен инспектор. Като основна причина той изтъкна британския вариант на вируса, чийто процент продължава да расте във всички проби в Европа. И след него идва южноафрикански вариант. След него идва бразилски вариант. В момента има изключително неприятни съобщения за нигерийски вариант. Рано е да кажем какви са характеристиките им. Рано е да се плашим. Но като казах плашим, ще се позволя това последно изречение. Даването на тези данни, които са факти, които могат да бъдат проверени, плашене ли е на хората или не. А какво било другото? Да ги знаем и да не ги кажем. Дали няма да е престъпление срещу общественото здраве? От щаба отчитат добра тенденция. Броят на излекуваните е значително по-голям спрямо потвърдените случаи. Има обаче тенденция за плавно покачване на числата, както на заболеваемост, така и на заетост в болници. Заетостта на леглата не е дифузно увеличена в цялата страна, а само в определени области, където заболеваемостта е различно увеличена. Обсъждаме на ниво национален оперативен щаб и Министерство на здравеопазването прилагането на локален подход за противоепидемични мерки и овладяване на епидемията в тези места. Щабът в Бургас, например, е взел решение да бъде отменен плановият прием и плановата дейност на болниците в града. Главният държавен здравен инспектор заяви, че подобно решение е напълно оправдано и препоръча това да направят и другите щабове, по-специално в Кюстендил, Враца, Плевен и София град. Там, където има много лечебни заведения, да кажем както е в София, не е задължително това да важи за всички тях, но тези, които са натоварени, тези, които в момента поемат най-голямата тежест, защото вие виждате, че хоспитализираните вече минаха 5000, трябва да имат възможност да работят и да приемат повече хора. Колкото до ваксините, Александровска болница, ВМА, Света Анна и Пирогов ще ваксинират членовете на секционните и районните избирателни комисии в София. Списъците трябва да бъдат готови до утре, а срокът за ваксиниране с първа доза е 10 март. Директорът на Пирогов заяви, че има създадена организация, както и запазени ваксини. Когато ние имаме подаден списък, който минава през район РЗИ, той е подаден съответно към болницата, ние почваме да звъниме на всеки един от тези членове на секционни избирателни комисии, кога и в колко часа да заповяда да бъде вакциниран. Когато този човек не се яви, става проблем.
тези ваксини остават и те трябва да бъдат използвани по предназначение, за съжаление, не за секционни избирателни комисии, а тогава се налага да бъдат викани други желаещи да се ваксинират или резерви. Балтов призова за обратна връзка от членовете на секционните и районните избирателни комисии, за да се ваксинират повече хора, както и да не се похабяват ваксините. 1154 са новите случаи за последното денонощие при направени 6182 проби. Процентът на положителните тестове е почти 19. Излекуваните са 589, починалите 22. Положителните PCR тестове за последните 24 часа са 779, антигенните са 375. Поставените дози ваксина за последните 24 часа са 4397. Здравният министър коментира писмо, което е подготвил до президентството за празненствата на 3 март. В него той казва, че предвид важността на националния празник, счита, че провеждането на чествания и празнични събития следва да бъде позволено, но ограничено по възможност до събития на открито. Благодаря ти, Майя Димитрова, за ситуацията с коронавируса в страната. Днес присъствено на училище се връща и третата група ученици, тези от 6, 9 и отново 12 клас. След като мина две седмици, най-вероятно класовете ще се завъртят отново, като 7 и 12 клас ще имат предимство в присъственото обучение. Сега в столичното 7 училище репортерът ни Елияна Димитрова с повече подробности. Здравей, Елияна! Здравейте от столичното 7-о средно училище. Факт е третата последна ротация на учениците. В къщи вече са 7-ми, 10-ти и 11-ти клас, а присъствено днес тук дойдоха 6-ти, 9-ти и отново 12-ти клас, които вече се връщат за втори път на училище. Трябва да отбележим, че деветокласниците отбелязват своеобразен рекорд. Те не са на училище от 29 октомври или повече от 4 месеца те бяха в къщи. Тук днес първа смяна са именно големите 9-ти и 12-ти клас. Чуйте какво казаха част от учениците и директора на училището за завръщането. Аз лично предпочитам присъствената форма на обучение. Защото социалния контакт и допира с учениците и учителите е наистина важен за мен. Но мисля, че онлайн обучението за извънредната обстановка, в която се намираме, е наистина добър компромисен вариант. Аз мисля, че най-добре е да се върнем в присъствена форма, защото така много повече се съсредоточаваме и мисля, че научаваме повече. Радват ли се учениците и трябваше ли да има такава ротация да се върнат поне за малко в клас? Здравейте! Радват се не само учениците, радваме се и ние колегите. Съвсем по различен начин протича един час, когато сме един срещу друг, пред бялата дъска в нашата реална класна стая. Какво ще се случи и след последната трета ротация? По думите на просветния министър Красимир Вълчев, ако няма ваканция през март, то от 18 март класовете отново ще се завъртят. Най-вероятно тогава обаче първи ще дойдат 7, 8 и 10 клас, защото, както казах вече, 12 клас вече се върнаха два пъти на училище. Ако пък има ваканция през март, тогава ротацията ще започне на 22 март. Според министъра дилемата с ваканциите трябва да се разреши до края на тази седмица. И още нещо, при новата ротация ще се направи така, че 7 и 12 клас да учат най-много присъствено, тъй като на тях им предстоят важни изпити. Това е за сега от тук. Благодаря ти, Елияна Димитрова. Премиерът Бойко Борисов отново призова да се спазват мерките. По думите му, България в момента се намира в трета вълна на пандемията и ваксинацията ще продължи само с ваксини, одобрени от Европейската агенция по лекарствата. Въпреки че толкова много обясняват и медиите и виждат какво става в другите държави, какви тежки забрани за излизане от къщи. Вчера пак беше препълнено с хора. Не мога да разбера дали не обясняваме правилно, че пандемията е в третата си вълна, в пълен ход. Вие видяхте вчера в Германия министър-председателите и канцлера до среднощ заседават какви мерки още да направят. Ние сякаш сме свършили с пандемията, тя си е заминала. Такова е отношението на хората и не знам кой им внушава, че всичко е преминало.
Да, ние разрешихме на практика всичко да работи. Към момента е под контрол пандемията. Вакцинира се толкова, колкото ваксини дойдат. Те са под договор с Европейската комисия, с Европейската агенция по лекарства. Само ваксини, които са одобрени от Европейската агенция по лекарства, за другите аз не искам да нося отговорност, защото ще мине време и ще се сетят, че не са минали през всичките проби. Вие виждате колко е стриктна Европейската агенция по лекарства. Междувременно Европейската агенция по лекарствата започна процедура по одобряване на руската ваксина Спутник V срещу COVID-19. Ведомството обеща това да се случи в кратки срокове, но няма конкретна дата, на която препаратът ще получи зелена светлина за употреба в Европейския съюз. 51-годишна жена загина при голям пожар на булевард Христо Ботев в София. Тази сутрин наложи се евакуация на хора. При инцидента още двама души са пострадали. Оттам сега с подробностите включваме Зоя Велинова. Здравей, Зоя! Не казват нищо. Здравейте! Пожарът е станал в 6 часа тази сутрин. Чувате ли ме? Надявам се, че да, има връзка. Чуваме се. В 6 часа тази сутрин. Сигналът е подаден в... Да. Пожарът е станал в 6 часа тази сутрин. В 6:15 е подаден сигнала към пожарната. Огънят е избухнал в сградата зад мен. Виждате, това е на булевард Христо Ботев, 97. На сградата е 3-етажна. На втория етаж е бил огънят. Апартаментът абсолютно е унищожен, където е бил пожарът. И апартаментите над него също. Какво се е случило? За по-малко от час няколко екипа на пожарната са потушили пожара. За съжаление обаче 51-годишна жена, брокер в Агенция за недвижими имоти, е загинала. Съболезнования към близките и преди половин час трупът беше изнесен от тук. Силно са пострадали нейният син и приятелката му. Те са настанени в Пирогов, синът е в реанимация. Момичето е с по-леки наранявания, явно излязло по-рано и се успяло да се спаси. И така, предполагаемите причини за пожара са в Ел-инсталацията. Виждате, сградата зад мен е доста реновирана, макар че е много стара, тя е над 50 години. Но ето какво казаха очевидци за случилото се тази сутрин. Да видим. Сина е в реанимация, пък момичето е по-добре. Тя е успяла да излезе, така казаха полицаите. Електроинсталацията може да е била слаба, да е изгоряла, нещо се е случило, някой уред да е бил, да е гръмнал. Не мога да си го обясня по друг начин. Те правиха ремонт, може би, преди 15-ти на години. Много стара и я ремонтираха и стана много красива, но нещастие. И много важно уточнение, съобщението от сутринта, че в София тази сутрин имало два пожара, не е вярно. Единственият пожар е тук на булевард Христо Ботев 97. Няма пожар в квартал Лагера. Към вас, колеги. Благодаря ти, Зоя Велинова, за пожара в центъра на София, при който загина жена. Над 20 пожара само за няколко дни е имало в област Пазарджик. Последният от снощи, когато е получен сигнал за пожар в къща. Пострадали за щастие няма, но материалните щети са големи. Причините, довели до възникването на инцидента, се изясняват. Над 14 милиона лева отпусна правителството на 10 общини за ремонти и инфраструктурни проекти. Парите ще бъдат инвестирани за изграждане на нова многофункционална сграда в община Аксаково, 1 милион за ремонт на улици във Враца, 3 милиона и 600 хиляди за община Сливница за ремонт на ВИК мрежа, Велинград 1 милион и 200 хиляди за ремонт на уличната мрежа в село Света Петка, 1 милион и 500 хиляди за ремонт на водопроводната мрежа в село Драгичево, 1 милион лева ще получи и Русенският университет Ангел Кънчев за строителството на нов учебно-изследователски корпус. Кметове на общини призваха премиера Бойко Борисов за по-бързо довършване и на автомагистрала Хемус. Като застанах само последния лот, трябва да... Отгоре не знам как се вижда, но отдолу, като застанеш под мостове, последния лот са 13 моста един след друг. 13. Баир, мост, на едното место копаят, на друго стъпва магистралата. 13 моста, най-малкия 500 метра дълъг, 720 е средния, километър и 200 е най-дълги. Ще видите след две години разликата за севера и северо-запада. Много усилено сега строиме Ботевград, Мездра, Враца, Монтана, Видин.
сигурно сте минали вече по пътя, но от подбалканския път през Етрополе, това е най-прекия път, а аз съм убеден, стане ли магистралата до Видин, подбалканския път е много натоварен и там също ще направим този пробив. За първи път в историята Ниагарският водопад беше осветен в цветовете на българското знаме по повод националния празник на България. Инициативата, едно от най-красивите природни явления в света, да грейне в бяло, зелено и червено, е единствена по рода си. Организатор на събитието е Генералното консулство на България в Торонто с подкрепата на посолството ни в Канада. В атмосферата там ни пренася нашият сънародник Владо Диков. В чест на националния празник на България, Ниагара е оцветена и засвети в цветовете на българското национално знаме. 120 години след Алеко Константинов, ние българите имаме уникалния шанс да се наследим за първи път на подобна атракция. По този начин се отбелязва половин вековен юбилей на дипломатически отношения между България и Канада. И въпреки ограниченията и въпреки забраниите, ние българите не можем да останем равнодушни и ви изпращаме своя горещ, сърдечен, празничен поздрав на всички сънародници в родината и по света. Националният ни празник беше уважен и в столицата на Черна гора Подгорица, където емблематичният мост Милениум също беше осветен в цветовете на Трибагреника. Инициативата на посолството ни в Черна гора и общината. Правителството на Съединените американски щати поздрави всички българи по случай националния ни празник. В поздравителното писмо на държавния секретар Антони Блинкен пише: като стабилни приятели, съюзници и партньори, САЩ и България споделят общ ангажимент към свободата, правата на човека, демократичните и отговорните институции, сигурността и пазарната икономика. Придържането към тези постигнати с големи усилия ценности не е лесно, но всички ние трябва да се стремим да го правим. Отправям своите пожелания за една мирна, здрава и просперираща година и очаквам да продължим нашето приятелство и да задълбочим сътрудничеството си, пише още в поздравителното писмо. Продължават вторичните трусове в Централна Гърция, където вчера удари земетресение със сила 6,3 по Рихтер. От гражданска защита призовават хората да не се връщат по домовете си. Днес ще останат затворени и училищата в засегнатите региони. Трусът беше усетен в цялата страна, а също така и в България, Република Северна Македония и Косово. Има нанесени материални щети, но няма данни за жертви и пострадали. Очаква се сеизмичната активност да продължи и днес, а силата на трусовете е средно около 4 по Рихтер. В Световния ден за борба с затлъстяването, притеснителни данни за връзката между наднормените килограми и COVID-19. Според изследване, хората, които страдат от затлъстяване, са изложени на риск от по-тежко преболедуване на заразата. Препоръчва се те да попаднат сред приоритетните групи за вакцинации срещу коронавирус. Затлъстяването от години е признато за сериозен здравословен проблем. Във време на пандемия обаче експерти предупреждават, че то е и сериозна предпоставка за по-тежко преболедуване на COVID-19. Включително се увеличава вероятността да има летални последствия. Направихме проучване в множество държави по света. Като водещ фактор за изследването ни беше процента на хора, страдащи от затлъстяване. Ако трябва да резюмирам изводите ни, колкото по-висок е процента на затлъстяване сред населението на дадена държава, толкова по-висока е и смъртността в резултат на COVID-19. Данните са смущаващи. В страните, в които има около 50% хора с наднормено тегло, смъртността е 10 пъти по-висока. Обяснението. Разбира се, има много фактори, които влошават здравето на човек и които биха довели до потенциално по-тежко боледуване. Но ако просто да живееш с наднормено тегло води до дълготрайни здравословни проблеми, то при заразяване с коварен вирус, като сегашния, автоматично те излага на много по-висока опасност. С други думи, един човек с килограми в излишък има организма на 10 години по-възрастен. Препоръката е държавите да помислят за прилагане на систематичен подход за борба с наднорменото тегло, както за промяна на хранителните навици на населението, така и за подобряване на здравеопазването и по-добра спортна култура. Засилени мерки за сигурност в Вашингтон след сигнал за готвено нападение в Капитолия. Службите за сигурност са получили сигнал, че крайно десни екстремисти обмислят нов штурм, подобно на събитията от 6 януари.
Сигналът стана повод заседание на Камерата на представителите да бъде отменена. Малко по-късно обаче членове на Сената се събраха, за да обсъдят план за възстановяване на икономиката. Датата 4 март е от символично значение за част от последователите на Доналд Тръмп. До 30-те години на миналия век американските президенти са встъпали в длъжност именно на този ден. Според групата QAnon това трябваше да бъде и денят, в който Тръмп да положи клетва. И отново у нас жители на село Баня и още две населени места, Паницово и Козница, протестираха, тъй като не искат да бъдат част от община Обзор, ако градът бъде обособен като самостоятелен административен център. Те заявиха, че никой не е потърсил мнението им преди местния референдум. В него участваха над 76% от имащите право на вод в Обзор и близките 6 села. За отделянето на община Несебър гласуваха около 75% от тях, а против малко над 23%. Повече по темата ще ни разкаже сега Петър Дойкински. Добър ден! Голяма част от жителите на село Баня настояват да останат към община Несебър. На референдума, който се проведе миналата неделя, в селото са гласували 94 души. 64 от тях са против отделянето от Несебър и присъединяването към новата община с административен център в град Обзор. Затова жителите на село Баня организираха днес мирен протест, към който се присъединиха и жители на още две села, Козница и Паницово. Всичките изразиха своята гражданска позиция, която е против отделянето от Несебър. Хората казаха още, че не е проведена достатъчна разяснителна кампания във връзка с референдума и изразиха опасение, че ще имат големи административни и транспортни проблеми при отделянето от Несебър. Какво казаха още протестиращите, вижте. Не е възможно Обзор да се самоиздържа. Доказвам факти. Тъй като получихме информация от публична информация, че последните 10 години никога парите на Обзор не стигат. Искам да ни зачитат вод. Това е най-важното. В смисъл, ни казахме не. Просто момента не е подходящ за това нещо. Перспективите, които ни се предлагат от новата община Обзор, са абсолютно нереалистични за нас. Кметът на град Обзор Христо Янев каза, че при свикването на референдума са спазени всички административни изисквания. Той допълни, че е изготвена нова транспортна схема, която ще стане факт след като правителството вземе крайно решение за обособяването на нова община в град Обзор. Чуйте още. Инициативата предложи транспортна схема Обзор и всичките села. Ще има 3-4 пъти в седмицата автобус, който да обслужва селата и града. Ако се случат нещата, ще искаме отделно да имаме бърза помощ в Обзор спешен център. Протестът в село Баня премина мирно. Хората нямат намерение и за в бъдеще да блокират главни пътни артерии. Петър Дойкински, благодаря ти. Слънчево и необичайно топло е за пореден ден днес. Очаква ли се промяна? Ще ни каже сега Владимир Ковачев. Добър ден. Добър ден. Да, предстои рязко и съществено застудяване още в събота и след няколко дни с много по-високи от типичните за март температури. През почивните дни ще бъде вече по-студено от обичайното за сезона. Ще има и валежи, очаква се и сняг, и то не е само в планините. Подробности след малко в прогнозата за времето. Благодаря ти. Гледайте прогнозата за времето веднага след края на информационната емисия. За финал, още преди да е излъчено интервю на Меган и Хари, херцозите на Съсекс, дадено за легендарната опера Уинфри, предизвика бурни коментари. Бъкингамският дворец не може да очаква аз и Хари да мълчим, докато там се разпространяват лъжи, казва Меган в отговор на въпрос как се чувства, когато знае, че в двореца ще чуят нейната истина. Ако това означава риск от загубата на нещо, а и вече много е изгубено, допълва съпругата на Хари. Междувременно в Таймс се появи статия, според която Меган е отговорна за напускането на няколко души от персонала в Бъкингамския дворец, докато двамата с Хари са живеели там. Цялото интервю ще бъде излъчено на 7 март в Съединените американски щати и на 8 в Великобритания. Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Приятен следобед!